YouTube or some pick some place и играем Minecraft. Сега, виждате, имам дърво. И това дърво, тук що го събрах и се оказало, че не снимам. Но, ви вече снимам. Ето не го видя, но последно саплинг. Това ще бъде някакво оцеляване. И какво по дяволите става. Момент. Са някои глупости. Неже нещо много пада FPS-а. Скайпа. Айде, ми ще го засъдна. Айде. Добре. Айде, какво се събира? И събираме дърво. Играя с Default Texture Pack. За да разбирате кое какво е. Но ако искате да играя с някакъв друг Texture Pack, пишете в коментарите. Вашето мнение ми е важно за мен. Къде ще се бъде малко от цветенца да се направим градинка. Нещо улагва. Малко семенца. Ето това е сида. Добре. Епизодите ще са някъде 10-15 минути. Трябва да трепем овце за легло да си направим. Овцема. Сега ще направим крафтинг. Ще си направим един меч. Ще да трепем тия. Елате. Окей, ще се даме малко повече вълна. Не само за лего, ами да си имам ако ми потребва. За резервно лего, примерно. Но сега това е добре. Като срещна овце ще ги пуцам. Ето. Трябва да бъдеш жертва. Тук е пещера. Кейф. Мисля за сега. Ето тук. Да се установим. Но само за сега. Ще си направим един пик. Ейф. Една кирка. Тези, които не знаят какво пикех. И ще дадам да взема този кол. Ей. Правим торч. В момента само съм да си видя на колко брайтни съм. Брайт ще играе на муди. Найт. На... Найде на брайтност 30+. За да не бъде пък много тъмно. Е така малко ще взем тъбърсо. Сега ще направя така на лего. Опа, не.
Това беше най-голямата ти грешка, която си правила някога. Последнъж долу. Сега ще направим 2 лева, 1 лево. 2 ще бъдат малко много. И е тук ще го сложим. Тук му дойде времето за спане да ми е близко. Не играем на снапшот. Я спихнем храма. Втората ни цел тук за сега е да си намерим храна. Може да си набавим, понеже няма. И ще трябва да прилагаме един парик да се трепем. И това ще стане след като, нали, направим чест и легнем да спим, за да ни сейфа пампойнт тук. Да не се изгубим. Ей, айран. Терено. Добре. Идем да си направим печка. Точно кабел ставам в печка. Тази нишка ми е много неудобна. Някакво. Такова една. Някакво. Тук. Слагаме да се пече. И ще тръгваме насам. Няма да отпечем. За да не си хабя бучетата. Тук в тази поредица ще се борим също с ачивментите. Къде бяхте? Къде си ачивменти? Абе, айде, къде си? Все едно. Не знам къде са ачивментите. Но аз си правя Iron Pick Air. И една лопатка и... Торт. Това е съответно и тръгвам. Тук ще си направя един чест, колко да се оставя ненужните работи. И всъщност ще си направя и една мини фермичка. Така някъде. За жито. Окей, сега ще вземем малко дърт. Така. Даже аз може и хайде тук да направя. Ладно. Това ще бъде време на ферма. Докато намерим нещо друго за ядене. Трябва ни дърво. Нямаме един айран само. Тим си помогнат мать.
Добре. Добре, тук ще го махна. Това? Не знам, ама си взех топчо. Що тече? Хубаво, давам да спя. Спахме се. Добре, вече няма битчета за птичема. Нямаме тази възможност. Трябва още айрон. 4 айрон. В момента ще обирам всичко, което намеря. Той е един тип. И вече 5 лева родинахме с този кол. Копам този гравел, извинете. Смотрите, ще открия ръкав на друг ръкав на този кейф. Но ви нищо не намерих. Крих много гравел. Ще да видя фермата, да видя дали готова. Еми не е готова. Е пълно с овце. Обаче. То нека си е пълно. О, крава. Ой, просенца. Идем. Ева. Окей. Това беше пиле.
Окей, това е малко храна за момента. Отивам правя меч и идвам да ги трепя. Тези животни. Може са ми много нужни храните им. По-точно... Да, храната ми е много нужна. Най-напред, докато си направя меч. Ще пусна пара жолите да се изтекат. Крипи, господин Крипи. Ние с него много не се обичаме. Както всички вие знаете. С господин Крипър не се понасяме. Мали ги просе мръсна. Да се отдалечава много. Да не се загубя. Ако още един кейф. Пивам тези прасета и си отивам вкъщи, защото ще се изгубя. Ай, тиква! Ай, стига, бе. Там шугъркейн. Ще да си взем, защото... Кой знае? Е, този е пораснал 4. Вид как го генерирал света. Няма значение. Аз тръгвам да се връщам. Почти избия всичко, което ми се спречи. Добре, сега на къде беше? Се загубих. Не, не съм ето до езерот, където срещнахме кравите. Тоги нашите фермички. Но тук има още един кейф. Там сменях езика. Явно ще правя... Нищо няма да правя. Нямам каблстон, какво ще правя? Пека тези работи. И се изнасям от тук, тя в другия кейф. През това време, те се опекат. Ще поробя малко за айрон. Така така ще си света малко. Така.
така да не се изпълна по тези роли. Не знам колко време снимам. 15 на 20, половин час максимум. Наскоро мисля да приключвам. Отивам да спя. Кошки да се изнасям. Окей, това яйце не ми трябва. Това имам друга кейф. Или изобщо не тук. Не знам, тръгвам някъде. Който може да намерим, но хода е малко неудобен. Но сега чак и екстри. Ай. Кво стана тук, бе? Този кейф ме прецака тотално. И тук има джунгъл. Окей. Аз бях прецакан. Докато и да се взема айтемите, защото там като гледам колко се бяха наспалнали. Как са ме прецакали? Мале!
Bărbații prețuiesc atunci. E chiar că e sici cum e optișul. Храната толкова много по-жорна имах. Тая вода 6 про. Тъй няма къде да фръкнат мон към стара. Кофе ми е окей, значи това е първи епизод. Това е survival. Мисля да го нареча утро. Не знам. Добре, това беше. Айде. Чао.